Реално ми отне доста време. Здравейте и добре дошли обратно в каналът ми. Днешното видео е супер вълнуващо за мен. Днес ще си правим Vision Board, ще си кажем нашите мечти, нашите цели за предстоящата 2026 година. Ще ви разкажа какво е Vision Board, ако все още не знаете. Ще покажа как ще направя аз моят и се надявам поне един от вас след края на това видео да се вдъхнови, да си направи той или пък просто да седне и да си запише целите за годината. Също действа. Преди да започна, искам да ви разкажа само, че аз до сега не съм си правила такъв Vision Board. Винаги е бил в дигитален вариант. Просто съм си харесвала няколко снимки, правила съм си един колаж и това е било, което абсолютно е достатъчно. Миналата вече година 2025, много от нещата, които си направих на Vision Board, всъщност наистина ми се случиха. И това не е просто магия, нали, естествено. Постарала съм се за тях, поработила съм върху тях, но самия факт, че ги виждах толкова често, виждах ги почти всеки ден, защото си бях сложила на wallpaper на главната страница на телефона, си бях сложила самия Vision Board и го виждах почти всеки ден. И чисто подсъзнателно някак наистина много ме мотивираше това. Но нека първо да кажем какво всъщност е Vision Board. Най-общо и накратко това е табло с вашите мечти за предстоящата година. За мен лично може да сложите както мечти, така и цели. Аз съм сложила и от двете. Имайте в предвид, че в това видео ще ви покажа това как аз разбирам Vision Board-а. Какво смятам, че работи за мен, поне до този момент. Просто искам да се вдъхновите, ако успеете от мен. Ще бъда много радостна. Какви са вариантите за Vision Board? Те са много. Както ви казах, миналата година си бях направила дигитален вариант. Може да направите такъв, който е на коркова дъска, както ще правя сега аз. Другият вариант е, например, може да вземете един катастрон или каквото искате, може дори само лист хартия А4, например, и да залепите няколко снимки върху него. Това също е Vision Board. Въобще всичко, което ви хрумне, може да го направите в Vision Board, буквално. Стига да има идеята, да има целта, да има мечтата в самия лист или в компютъра, то ще стане. Лично аз тази година съм се спряла на двата варианта. Ще си направила съм си вече дигиталният вариант и ще си правя сега заедно с вас и всъщност реалният, наживо. Исках само да ви покажа. Аз обикновено, когато си го правя по дигитален начин, както ви казах, си го слагам на главната страница. В случая съм го сложила на лаптопа ми. Ето така, по този начин. Аз съм много снимки всъщност на него. И просто много ми харесва как изглежда. Виждам перфектно всяка една снимка. Сега едва ли ще се види много добре на камерата. Но много ми харесва и наистина много ме вдъхновява. Така че това е моят начин със сигурност. Но просто сега исках да имам и един чисто в моите ръце да го видя. Така че определено няма верен начин, няма правилен начин, има само вашият начин. И сега дойдохме до частта как всъщност да го направим. Първото и най-важно нещо, което трябва да се запитате преди въобще да започнете този ваш проект, е да се запитате какви са вашите мечти и цели за тази година. Аз лично обичам да си поставям няколко главни категории. Разбира се, за всеки отново е индивидуално, но аз просто ще кажа моите. Първото за мен задължително е пътувания. След това е кариера, работа, развитие, такъв тип свързани неща, любов, естествено, приятелство, личностно развитие, здраве. Въобще има много категории, които може да погледнете. Аз главно съм се съсредоточила върху тези няколко. След като сте си отговорили на този въпрос, какви са вашите мечти за 2026, не е лошо да си ги напишете някъде, дали на хартия или на телефона, няма никакво значение. И след това отваряте любимото приложение Pinterest, където има абсолютно всякакви снимки. Буквално каквото и да съм търсила, винаги го е имало. И започвате да търсите и да си харесвате снимки за определеното нещо. Например, аз тази година много искам да посетя Париж. Написах Париж Aesthetic,
Снимката, която се доближава най-много до вашите разбирания, снимката, която най-много ви харесва, снимката, която смятате и си представяте, че ако отидете, например, в Париж, вие ще може да пресъздадете тази снимка, изтеглете нея и така за всяка една от категориите, която сте си написали предварително. След това отидете да ви принтират снимките. Ето ги тук моите, готови вече за използване. Купих си аз лично коркова дъска, толкова голяма горе-долу. И общо взето всъщност това ви е нужно, като забравя да ви кажа, че аз много харесвам и цитати, така че съм си извадила и различни цитати, които да ме мотивират, които да ме накарат да работя върху тези мечти, върху тези цели. И след като сте готови с всичко това, имате абсолютно всичко необходимо, е време да започнете всъщност да правите вашия Vision Board и сега всъщност аз ще направя своят заедно с вас. Снимките ми вече са готови, много са, просто докато не започна да режа, не осъзнавах колко са много и реално ми отне доста време, поне може би 40 минути само да ги отрежа, така че ако имате възможност да ги направите по-отделно, да не е нужно да ги режете, ви препоръчвам да направите така, защото аз не го съобразих, но няма значение, реално е важно да се потопите в самия процес и да ви е забавно, да ви е готино. Аз лично си пуснах музика и ми беше много забавно, но сега важно е да не се разсейвате излишно, когато вече построявате самия Vision Board, както сега ще се случи. Когато поставяте самите снимки, е много важно да се съсредоточите наистина и просто да си помислите, да си помечтаете, да си представите как всяка една от тези снимки се сбъдва под една или друга форма. Така че нека сега да го построим заедно. Ето това са едни от супер важните снимки за мен в този Vision Board, които силно се надявам да се сбъднат тази година. Разделих ги по категории, за да може да ми е по-лесно да ги сложа на самата дъска, като съм изпринтирала и ето такъв надпис за Vision Board, за да може да е по средата. Като ето тук в тази част са ми за здраве и тренировки, да ям здравословно, тук има още една снимка. Горе-долу няма да ви показвам всяка една, но ето така, да имате в предвид ето мечтано тяло, личностно развитие. Това е за YouTube. Готова съм, според мен се получи много добре, поне лично на мен много ми харесва и просто като го погледна ми дава такава една енергия и мотивация за цялата предстояща година. Както виждате, светлината се промени навън, се стъмни, отнема доста време, факт е, обаче радвам се, че го направих. Ако и вие искате да си направите, направете го сега е момента. Ще се радвам, ако и вие си направите един Vision Board, да ми изпратите снимка в Instagram. Тук ще оставя някъде Instagram профилът си, защото ще се радвам, ако сте се мотивирали от мен, пък и да не от мен като цяло, ако сте се мотивирали. Поздравления за вас! Много ви благодаря, че изгледахте цялото видео. Надявам се да съм помогнала по някакъв начин и просто ви благодаря все пак, че отделихте от времето си и го прекарахте в това как аз ще направя своят Vision Board. Благодаря ви много, ще се видим съвсем скоро в следващото ми видео. Чао!